Последното десетилетие една от най-големите трудности е зависимост от екрани. Какви са белезите на децата с забързан начин на живот? Дете, което се отказва бързо. При момчетата до 3-4 години още може да не проговарят. Детето на 4 години трябва да скача, да се цапа. Без развитие на тялото няма развитие на мозъка. По-малко екрани, аз бих казала 0 екрани. Всеки път, когато детето гледа телевизия, телефон, таблет, си отлагайте 50 лева в едно бурканче, защото после ще трябва да ги платите на някой терапевт. Да се каже. Ох, не дейте да плашите родителите. Тук аз за това си замълчах. Не мога да кажа травма Като се или... плашат, няма някакво действие да предприемат тогава. Ами, без пържени картофи оцеляват децата. Не възпитавайте децата си, възпитавайте себе си. Здравейте, готини хора! Аз съм Борис Мадолев, а вие сте с новия подкаст на Strong and Shred. Днес ми е изключително приятно, защото на гости са ни логопед Александър Кържев и психолог Лилия Кондева. Това са хора, които чаках с нетърпение вече повече от месец, за да ви ги представя, защото ще говорим по една хем деликатна, хем съм сигурен и много интригуваща за повечето от вас тема. Всички вие, които ни следите от доста отдавна, които израснахте с нашия канал, защото ние го правим от 7-8 години, вече сте минали през това да бъдете на 25-6 години, вече сте влезли, може би повечето от вас в ролята на родители. И днес, както и аз през тези няколко години станах родител, ще поговорим за това как здравословното развитие на децата зависи от съзнателния и активен подход на родителите. В различни аспекти. Вие работите основно с деца, нали така? Точно така. Точно така. И дали пък не работите основно с родителите на децата? Това също се чуда. Точно така. Точно това трябва да кажем, че не можеш да работиш само с детето. Ти трябва да работиш задължително с родителя. И аз като терапевт се стремя да работя най-вече с родителите, защото те имат най-голямото влияние върху децата. Да, често сигурен срещаме родители, които ни казват, добре, може ли примерно 5 пъти да идва в седмицата детето, а ние вкъщи да, от гледна точка на логопедията, отварям скоба, а ние вкъщи да не работим, няма този ефект. Не става без родителя. Супер. Да започнем с това да се представите накратко и да споделите каква е вашата роля в подкрепата на детското развитие. Нека да започнем с даването първо. Okay. Чакам. Затова изчаквам. Здравейте, казвам се Лилия Кондева и съм терапевт на деца с трудности в развитието. Това е най-голямата ми сила, това е най-голямото ми можене. Разбира се, работя и с деца без трудности в развитието, с някакви моментни задачи или задължения или нещо, с което трябва да преодолеем. Но основната ми работа и любимата ми работа, аз работя с деца с трудности в развитието и най-вече с техните родители. Най-вече с техните родители. За какви трудности става въпрос? Какви са основните трудности, които забелязваш? Сега последното десетилетие една от най-големите трудности е зависимост от екраните. Окей. Предполагах, че ще го кажеш. Да. Предполагах, че ще го кажеш. Да. И последните 10 години ние имаме диагностициране в аутистичния спектър толкова ужасно и толкова голямо количество деца се диагностицират като аутисти, които абсолютно не са. Не са аутисти, не са. Не. Благодарение на екраните точно и прекарването време е там. Точно така. За това стават, което родителите са главните виновници. Нека да не ги обвиняваме родителите. Ще се опитам да кажа така. Ежедневието ни е прекалено забързано. Факт. Страховете на как трябва, как правилно, от всякъде, навсякъде от екраните казват как правилно. И родителя се чувства несъстоятелен да изпълни това правилното. Родителят е ужасно тревожен, невероятно тревожен, а тревожни родители възпитават тревожни деца. Абсолютно. Те самата енергия, която им е предават. Точно така. Даже без говорене. Точно така. Аз казвам, че до 7 годишна възраст майката е свързана с пъпната връв с детето. Абсолютен факт. И ако ти си тревожна, ти няма как да му дадеш мир.
няма как да му дадеш спокойствие. И те, за да не някакси да починат от тази тревога, да бъдат малко по-спокойни и те, и децата в тишината, дават екран. Окей. Това е най-честата причина да си почина. Да си Не, аз не казвам, че оправдавам, а намирам причини, за да можем да повлияем, за да можем да действаме. Да действаме върху причините. Точно така. Ще има резултат върху цялостното състояние. Точно така. Това е много добър подход със сигурност, защото намираме временен мир, както казахте, детето е мирно, родителя е добре и обаче след това отива към по-голям проблем. Ами аз всеки път казвам, когато видя, понеже аз не мога да мълча, това ми е един от трудностите в характера. Аз където и да съм, билото на морето или в ресторант, където и да е. Да, аз никога не мога да мълча и всеки път казвам, от днеска започвайте. Всеки път, когато детето гледа телевизия повече от 10-15 минути, телевизия, телефон, таблет, каквото и да е, екран ще го наречем, всеки път си отлагайте 50 лева в едно бурканче, защото после ще трябва да ги платите на някой терапевт. Окей. За да може да терапевтира детето от тази зависимост. Защото нито майката, нито аз, ние вероятно ще стигнем някога в този разговор до това, нито аз, нито най-добрия, най-великия специалист в този свят не може да се конкурира с екрана и с тази смяна на картини, на действия, на екшена, който се случва там. Каква игра може да му предложи майката? Каква игра мога даже да му предложа аз, въпреки моя опит, можене и така нататък. Така че екраните са вредни не с това примигване, където там някой говори за някакво примигване. Те са вредни с навика на бездействие. Или лесно действие. Едно. Нали? Еднакво. Само хоп, прехвърлили вече нещо друго. Това е, може би. Алекс? Аз съм Александър Кърджев, също от град Пазарджик, на 35 години. Вече за втори път участвам във вашият подкаст и благодаря за поканата и се радвам, че съм в компанията на Лили, защото тя е изключително можеща и знаеща по тази тема, за която ще говорим. В подкрепа абсолютно на това, което тя каза, твърдя, че наистина просто няма диагноза все още. Все още няма диагноза дигитален аутизъм или дигитална деменция, за да бъдат така диагностицирани децата и затова всичко, което сега не всичко, което съществува, но масово децата с аутизъм са такива. Така диагностицирано. Погрешно. Всъщност американците имат едно проучване, което с по-голям процент от тях от аутизма е причинен вследствие на нещо. Сега няма да изброяваме причините, но екрана действително е много можещ в това отношение. Той е според зависимост, разбира се, от индивида. Има деца, които ти би казал, моето дете израсна с телефона, нищо му няма. Да, но не всеки индивид е така, не всяка нервна система е достатъчно устойчива. Някъде прескочил, нали, трапа, както обичаме да казваме с Лили. Но пък на десетки други места пробил екрана и успял в негативен смисъл да увреди детето. Ако трябва да говорим за правилно и неправилно, аз понеже внимателно следях какво коментирате с Лили, за правилно и неправилно ми се искаше да добавя, че едно дете на 1 година не знае дали е на Малдивите или в блатото. Там няма правилно или неправилно, ако оставам разбран, разбира се. Не знае дали е на Малдивите или в блатото. Не знае дали е на играчка. Всъщност, не знае дали в този момент е изоставено от мама, защото трябва да си почине. Понякога е способни сме да си починем, но понякога е достатъчно да му хвърлиш 2 играчки и то хем да почне да се учи кое къде, кое как е, че това боли, че пък бръкне в шкафа, там си затисне пръста. Ние изградихме неврони, както казваме с Лили, невронни връзки. Понякога е достатъчно просто
да не остана пак криво разбран, но понякога е достатъчно просто да не си играеш с детето, но да не му даваш и телефон. Понякога това е достатъчно, за да спаси едно дете. Да, ма ще чуеш от много родители. Нали знаеш какво да. чуваме? Да. Да, ама моето не иска, моето не ме оставя на мира. И то е така. То е така. Нашите деца, ние ще порасне, вече порасна поколение, което не може да чака. Не може да търпи, не може да си играе само. Това от прекалената ни, даже не мога да я нарека грижа. Не мога да я нарека грижа, защото когато се грижиш и обичаш едно дете, ти искаш то да порасне самостоятелно. Ти искаш то да порасне можещо. Аз имам дете с увреждане. Моя големия ми син е с аутизъм, той е на 20 години и когато казвам на майка ми, не го обувай, той може сам. Тя казва, мен ми е жал за него, аз искам да му помогна. И аз казвам, че ако ти е жал за него, точно това ще направиш. Няма да му обуеш чорапите. Ще го оставиш той да се мъчи сам, за да може утре, други ден и в бъдеще в живота той да се справя по-добре. Ако искаме децата ни да са добре, трябва малко да им дадем да дишат, малко свобода на тези деца. Безспорно. Ако трябва да се върнем пак на ежедневието ни, много по-лесно е да обуеш едно дете, отколкото да го научиш да се обува, защото ние постоянно бързаме за някъде. Давай, че 8 и 10 трябва да ходиш на градина, от 9 съм на работа, на зала. Все за някъде бързаме и ние много често с Лили намираме белези в деца, които си личи как водят за бързан начин на живот, сравнявайки ги с деца, които нямат тези белези. Наистина. Я ми разкажи малко, защото буквално те питам заради себе си. Какви са белезите на децата с забързан начин на живот? Да кажем, че бързо може да изгуби интерес към определена игра, бързо иска да смени, няма необходимото търпение, иска постоянно да сменя средата, в смисъл докато сме на килима, на стола, постоянно нещо трябва да се случва, постоянно иска, да кажем, пита за мама, смяна в емоционалното състояние. Тревожене, да, смяна в емоционалното състояние. Това е, което аз мога да на първо четене ми излиза, Лили може да отказва се бързо. Дете, което се отказва бързо. Нали? Много често какво правят родителите? Ти казваш хайде да го наречем Гошко. Нали? Хайде Гошко, излизаме навън. И не даваш буквално на детето си и секунда той да реагира. Особено когато има двама родители, много често наблюдаваме в общите ни консултации. Давай Гошко, излизаме. Мама още не е завършила изречението, татко започва да повтаря. Айде, ставай! Хайде, Гоше, хайде! Или направи това! Ето, тук го сложи го тук. Всички бързат. Ние сме забързани и те после разбират, че той не може да успее според твоето темпо и се отказва. Деца, които не могат да играят, не могат да държат фокус, бързо се отказват. Само срещни първа трудност и вече се е отказал. Това е деца на тревожни родители, на забързани родители. И всеки път казвам, намалете темпото, личното темпо намалете и ще видите как ще се успокоят децата. Караш ме наистина да се замисля. Как да намалим темпото? Как да дадем съвет на тези, на нас? Този забързан свят. Наистина. Директно те питам на мен си как да дам този урок да намаля темпото. Това е факта, че някои от признаците, Боян, моя син, ги има. Често се отказва бързо, често му омръзва. Аз знам, че водя за бързан начин на живот.
Знаеш, живота ни, тук всичко е под час, под такова и се усещам, че съм правил точно ето тази грешка, която Лилия тук що каза. Казвам го абсолютно отговорно. Да майка му да му каже, хайде, обувай се и аз вече да съм, айде, с целта да искам да излезем. Да превключи. Ти в момента, в който казваш това, айде, ти го спираш всъщност. Да го направи. И то се връща назад. То тък му тръгнал и ти, айде, хоп, то се връща. И тък му тръгнал, ти го спираш. А и ние, възрастните, имаме много по-голяма способност да превключим сега, ако съпругата ти каже, бори се и отията, ти хвърляш всичко и отиваш и я гасиш, докато децата им трябва една идея, просто не една идея, понякога и две идеи, повече време, за да превключат. Те нямат тази способност на веднага да заменят. И им трябва повече време, като им кажеш обуй се, действително то да... Значи, за да го научим на търпение, трябва да проявим търпение. Ами ето ти отговор на въпрос. Това, което можем всички заедно да направим, да помним за ролите си. Ролята ти тук е на бизнесмен, на бърз мъж, който бързо взима решение, говори бързо, среща се с много хора. Ролята ти вкъщи е съпруг. Да си мек, обичащ, нежен, нали? Не знам. Да, много добре те разбирам, харесвам това. Ролята с детето ти е ти да си разбиращ, емпатичен, изчакващ, човек, който ще го научи на нещо важно. Просто привключвай ролите. Как? Вече тук трябва да влезеш, може би, в терапия или в така повече себепознание, за да се научиш да привключваш, но това, което ние всички трябва да изградим инструменти, както ти имаш инструменти за бизнеса, както имаш инструменти там във фитнеса, когато тренираш, знаеш как да направиш този мускул или друг, така и с привключването. Просто трябва да се научиш да привключваш в друга роля. Ще видиш какъв невероятен кеф, ако мога да използвам тази дума, може да използваш. Нали? Да си такъв баща, разбиращ, подстройващ се под детето, оставяш го той да те води. Колко тогава родителството е спокойно и носещо удоволствие, а не постоянно напрежение, че нещо ще се случи. Тук, между другото, докато те слушам, Лилия, веднага ми изниква през призмата на моя живот. Едно от първите неща, които да разрешиш даден проблем трябва да се случат, е да видиш, че има проблем. О, да. След това да приемаш, че има грешка. Да приемаш, че има... Абсолютно да кажеш, окей, аз имам проблем, тук имаме проблем с развитието на детето, или тук аз съм допуснал грешка в тази ситуация и единственият начин, по който пак през моята призма да го направя, може би терапия е страхотно, но да опитам това, което тук-що чух, буквално, а не да го гледам малко под лупа, дали това е правилно, дали проблема не е някъде другаде, защото много често обичаме да прехвърляме отговорността. Това е така по-лесно. По-лесничко. И затова се отнасяме критично. Аз обожавам хората, които се отнасят критично към думите на сега информационния поток е огромен и всеки говори каквото си иска. И отлично е ние да сме критични, да отсяваме, но да си критичен трябва да, както ти каза, да опиташ. Абсолютно. Да го направиш, да кажеш и тогава може да си кажеш, аз това опитах, но на мен точно с това не ми се получи. Това, ако ми позволиш, ще ти го пренеса на терапията с децата с трудности в развитието. Моя син, както вече казах, той е на 20 години. Няма терапия в света, не казвам в България, която аз да не съм опитала. Каквото можеше и каквото можех, всичко направих за него.
една терапия повлиява по-добре, друга терапия не е чак толкова. И аз всеки път казвам, че това, което помогнало на моето дете, не е задължително да помогне на твоето. Но това, което не е помогнало на твоето, може да помогне на моето. Разбираш ли? Да. Смисъл, ние трябва да опитваме, трябва да имаме това разбиране, че родителстването, ако мога да използвам такава дума, понеже съм бесарабска българка и не съм отлична с български език, родителството е една хубава, интересна и забавна игра. Да, обяснете малко повече. Не е нужно толкова сериозно да се отнасяме към това. Не, ние понякога сме в ролята на Бог, голямата работа, ние ще отгледаме, нали, аз така ще направя, така. Има един виц, но той е ужасно дълъг и няма да го разказвам, защото много хора, или да го разкажа. Добре, ще го разкажа. Ще го разкажа, пък вие после ще решите дали да го включвате в цялата. Едно момче дошъл при майка си и каза: мамо, ти сега ма караш аз да се занимавам с математика, на мен въобще не ми е интересно това, аз искам в бъдеще да стана палячо, да забавлявам хората, на тях да им е смешно и да се е щастие. Затова няма да уча тази математика, ще играя с приятели и така, въобще остави ме на мира с тая твоя математика. И майката е казала: добре, да, ще се водя по детето, ще, нали, така ще, нека той да е щастлив. И оставила го, намира, не е учил математика. Другата майка със същия този въпрос казала: бе, как ще си оставя детето да е палячо? Що за професия е това? Нека да учи математика, ще стане умен човек, разумен, и така натиснала, и той е учил и така. Минало се време, един е станал на 35, другия е станал на 35, единия идва при майка си, каза: мамо, как можеше да ми позволиш аз да стана палячо? Аз какво? На 35 плешив стая, нарисувана усмивка постоянно, нито една жена не ме е приела на сериозно, нито женен, нито деца, ето ти на. Другия отишъл при майка си и казал: не ме остави да съм палячо, нали? И какво? Доктор на математически науки съм сега в момента. И какво? Плешив съм, цял живот учих, нямах време ни за жени, ни нищо, но 35 без жена и без дете. Каквото и да направите за децата си, те винаги ще има какво да кажат на своя терапевт. Ясно. Окей. Аз искам да допълня за Лили, когато отвори за емката и за терапиите, че това, че една терапия проработила някъде, а друга да не, да кажем, аз го приемам и съветвам хората да бъдат благодарни на непроработилата терапия, защото тя също е част от пътя и те довела до тази, която всъщност е твоята терапия. А за играта, когато отвори Лили въпроса, тогава ми хрумна, че може би е добре да знаем, че много често ние играем не както е добре да играем в 4 годишна възраст, примерно, с едно дете. Ние често учим децата. А едно дете не му трябва на 4 години да му казваш 3 по 2 или АБВ. Детето на 4 години трябва да скача, да се цапа, наистина да играе. И ужасния кеф, ужасния в добрия смисъл, големия кеф, подкрепям Лили, е точно в това ти да се освободиш от това какво трябва да знае, колко цвята. Да, окей, хубаво е, цветовете могат да се ползват, нали? Но най-важно е играта да бъде игра. Тук Лили много по-добре от мен може да каже... Да намериш детето в себе си. Да намериш детето в себе си. Намери и забавлявай с детето. Жена ми няма да хареса този съвет, защото постоянно вика: аз живея с 2 деца, като почне да се играят. Идеално. Супер е! Лили може много по-добре от мен да каже как това може и много хора да им е
нужно да го чуят няколко пъти, за да го, ако не са го чували, за да го осмислят, но как тялото развива много по-добре, в частност и речта. Понякога, да, развивайки тялото, всичко тръгва. Не понякога. Без развитието на тялото, това е вече наистина вашата тема. Без развитие на тялото няма развитие на мозъка. Ние започваме да се развиваме, нали, в началото ти там детето започва да се обръща, после започва да сяда, после започва да прохожда. Всеки този етап е невероятно важен в развитието на мозъка. И с какво още са неполезни телефоните и таблетите? Защото той седи на място, той не се развива. И защо всеки път говоря за тревожност на родителите? Тревожността кара на родителя той да казва: не бягай, не тичай, не се качвай, не е тук. Как ще се развие това дете, ако то не се качва? Преброй колко пъти чуваш не на детската площадка. Някой път си направи експеримент, ама да е обогатена така, населена. Само себе си да слушам, нали? Даже само себе си слушай и понякога е достатъчно. Вчера, разказвам ви от моя живот, вчера се върти в кръг такъв и аз само такъв седи го гледам и викам: само се премести в средата на стаята и продължи да се въртиш, но не къде в средата на стаята, далече от тази витрина и далече от този ръб. Защото знам колко е важно да се върти. Но ето, виждаш ли, вече ти имаш едно така с кламерче забодено, това жълто листче, което си казваш: аз не трябва да забранявам. Да. Нека да си играе, да се върти, да се развива, да скача, просто да е безопасно. Окей, аз не казвам: зарежете децата си, нека си потрошат главите. Да. Аз си спомням от моето детство, аз имам много силни спомени от малък, но аз съм се въртял по часове. Буквално седях в хола и се въртях като пумпум с часове и това ми беше страшно забавна игра. На стол, като отидем в кафене, едно време имаше много въртящи се столове в кафенетата и седях и като пумпал се въртях. Това е сензорно. Колко е забавно. Ти сега си хиперактивен, нали? Сега ли? Да. Не знам, не мога да кажа. Не знам дали съм хиперактивен. Чувстваш се добре така. Чувствам се добре, да. Както изглеждаш. Както изглеждаш. Това лошо ли е добре? Помогнало ти е, да кажа. Помогнало ми е, да. Ако искаш за винаги да се отървеш от това в областта на корема, бедрата и паласките, то можеш да кандидатстваш за менторската ни програма от сайта, който ще намериш в линка под това видео. Да поговорим малко и за комуникацията, защото тя е един от много важните фактори в развитието на едно дете. Говоря тук за комуникацията между родител и дете. Кои са най-честите предизвикателства в комуникацията при малките деца? Най-честите предизвикателства в комуникацията при децата, ако трябва да говорим за комуникация, защото говор и комуникация е хубаво да ги разграничаваме. Понякога идват отново от родителя, че не търси такава и казва: той още не може да говори, това, че детето ти още не може да говори, не означава, че не може да комуникира, не означава, че не може да опитате да закомуникирате по някакъв начин, да направите връзка помежду си, вследствие на което да градите и резултати. Някаква игра или имитация нещо да направите. Наистина, това, че едно дете изостава в развитието и няма реч, много често налага една бариера и дори не се опитват родителите да влязат по-дълбоко, за да му помогнат да изградят тази комуникация. Това от една гледна точка. Разбира се, ако трябва комуникацията вече да я гледаме като цялостен елемент, да включим и речта, дигиталният свят няма как да го прескочим. Дигиталният свят, той е друг вид комуникация. Той е друг вид комуникация, която е много бърза, много с липса на човека срещу теб, няма емоция, тя е просто нещо, което ти не виждаш, нещо, което тълкуваш понякога по различен начин. Интересна е да кажем, и също откъсва от живият контакт. Плюс това живият контакт, ако мен сега да кажем стане ми некомфортно, много ще ми е трудно просто да бутна микрофона, нали, най-малко техническо време ще отнеме да изляза от стаята. Докато при екраните комуникацията е следващия
Да. Следващия, омръзна ми да те слушам, а на те, Боря, не мога да ти направя. И на Лили или на колегата не мога да ви сменя. Така че комуникацията, да. Аз съм забелязал, че не само децата, но главно който и да е индивид, колкото повече комуникира така, толкова по-малко може да комуникира така в лице. И колкото при възрастните хора най-вече го наблюдаваме, те повече са комуникирали така на живо и са много зле. Всички знаем колко са зле в екраните. Поне тази корелация съм наблюдавал. Защо ме гледаш като каза за възрастните хора? Без никакво гледане, Ако трябва да говорим за... Ако позволите да кажа за предизвикателствата, които ти питаш в комуникацията между родители и деца, това, което наблюдавам в България, е отсъствието на партньорство. Между родителите? Да, това е още една тема. Между децата и родителите. Първо, между родителите. Много хубаво му подсещаш. Те са не партньор, едно срещу друго. Точно както и децата срещу родителите. Така. И второто, между родителите и децата. Един професор, който аз много харесвам и обичам, той казва, няма такова понятие като детска психология. Тук най-вероятно колегите така ще се забунтуват, но той казва, между родителя или възрастния и детето комуникацията е същата. Това, което наблюдавам в България много години вече, как родителя общува с детето си отгоре. Винаги е отгоре. Сигурно, че той е някакво тъпо неграмотно, не разбира. Да, нашите деца все още нямат нашия опит. Все още не са живяли толкова. Все още нямат нашите знания. Но за тяхната възраст това е целият ми живот. И ние можем да говорим с тях, имайки го това в предвид, но без обвинението, че те са малки. Без да ги поставяме в ролята на малки. Не е нужно ние да сме ментори. Даже играят родителите с децата си по този начин. Я бързо кажи, кой е този цвят? Кой е този цвят? Не кофе, коте. Ние постоянно сме в поправителен режим, в този даскалски, не учителски. И това какъв патърн на английски, извинявам се, че прекъсвам, какъв път в главата поставя детето, той какво асоциира другия път, като тръгне да каже нещо, примерно. Точно така. Всеки твой опит ще бъде наказван с получаване. Всяка твоя инициатива, а после искаме да пораснат силни, можещи мъже, супер. Първо жените отглеждаме послушни момчета, а после търсим можещи и силни и смели мъже. Те откъде да пораснат? Този тип родителства не изкоренява много от мъжките качества, особено при момчетата. Тази постоянна спирачка, правяне, това наистина отнема много от решителността. Както с Лили обичаме да казваме, ти защо се влюби в него? Заради това, че е много красив, ясно, но в мъжките му качества, като предприемчив и така. Именно това изкоренява. Създава травми. Сега е модерно такава дума да се каже. Не дейте да плашите родителите. Тук аз за това си замълчах. Не мога да кажа травма. Като се плашат, няма някакво действие да предприемат тогава. Аз не обичам оплашен родител. Окей. Аз не обичам оплашен родител, въпреки че Сашо няма да ми даде да излъжа. Аз много често съм рязка в консултациите, но аз го правя, за да го събудя. И после най-често ще ме видиш рязка в началото. Това е ход. Това е нарочно. И в казармата беше така. Там първо бяха рязки с мен, после ставаха. Това е за да го събудиш, Боря. Естествено, разбирам го много добре. После вече намираш път да бъдеш чут и да го успокоиш и да му кажеш, нашата роля на терапевтите, на специалистите и вашата роля, ние да ги дарим с пълномощия, да им покажем, че те са важни, че те могат, че умеят, че знаят как.
че трябва да слушат себе си. Аз всеки път казвам на майката, слушай сърцето си, ти знаеш най-добре, ти знаеш по-добре от мен. Не, аз съм абсолютно против да казваме, че родителите не знаеш, ти не можеш, ти не умееш, ти... Това, което мога да ги призова, е да четат, да учат, да слушат, да пробват и да действат най-вече, да действат. Да, в материалния ни свят, в който живеем, защото ние живеем в материален свят, действието е най-добрата валута, която те отвежда на най-доброто място. И комбинирана съзнание и практика и здравословен скептицизъм. Както говорихме преди малко, скептицизма е нещо, което е накарало човечеството да оцелее векове наред, но здравословно. Нека да опитам. Ако поне е нещо ново за мен и не вярвам в него, поне да видя да знам, че не работи за мен. Да, за да имаме този опит. В подкрепа на Лили само искам да добавя, че между страхуващ се и оплашен родител и тревожен има разлика. Много, много полезно е понякога да си тревожен, защото все пак ти е светнала лампичката. Да. Представете си животинче, което се е качило на дърво и е оплашено действително, страхуващо се и ти колкото и да му протягаш ръка, то не идва. Но ако просто си тревожен, някакси по-бавно, но все пак протягаш и ти ръка. Аз лично харесвам тревожни родители, защото това е, изминали са една част от своя път, да се разтревожат. А това води до... Може би вероятно казваш, че ти харесваш така загрижени родители. Да, загрижени родители. По-скоро е думата. Да, не те да се намират в постоянното състояние на тревога. Даже сетих за една мама от наскоро, която видяхме. Да, точно така. Нали? Точно така, да. Нали, защото ти помниш ли тази мама, за която и ти сега в момента мислиш и аз, тя беше в състояние, все едно я гонят вълците отзад и постоянно я гонят. И не спират, и са я гонили, може би вече 10 години. Нездравословно тревожно. Нездравословно тревожно. Да си стреснат малко, така не е лошо. Не е лошо. Понякога, но да си тревожен постоянно, това е опасно. Опасно за теб и опасно за детето. Защото после сега ще млъкна. Няма проблем. А всъщност, когато виждаш, че говоря много, затваряй ми устата. Ние ще стигнем там до храненето. Тревожният родител в процеса на храненето на детето прави ужаси. Много интересно. На база на това с загрижеността или с леката тревога, как човек, родител, да види, че детето му има нужда или от логопедична, или от по-специализирана помощ? Нека Сашо да каже. Да прецени, че да го доведе при един от вас двамата. На първо време, може би е добре да знае нормите, но не всеки знае нормите. Затова, когато имаш някаква тревога, аз съм на мнение, че майчиния инстинкт по-рядко греши. Не, че е безгрешен, но по-рядко греши. Обикновено мъжката фигура е тази, която малко размътва. Неглижира малко повече нещата. Лежи на стари лаври, като ще го израсте, моя чичо е бил така и така нататък. Да, такива са купешките примери. Съжалявам, че давам такива, но това е ежедневие при нас. Трябва първо да знае нормите. Трябва да е сигурен, че детето от една консултация с терапевти, защото е хубаво да бъдат двама терапевти, логопед и психолог, нищо няма да му стане на детето. В смисъл, по-зле няма да стане. Окей, ще се изразя така. От една консултация да отида да се проверя, по-зле няма да стане. И да се оглежда лично за мен, да се оглежда. Ако не знае нормите, ако не знае дали все още сме за терапевт, то поне да се научи да наблюдава. И когато заведе детето си на градина, ясла в случая на 2 години, и може да сравни какво правят повечето деца и дали неговото ги прави. Защото момче или момиче, сега разбира се, всеки се развива индивидуално, но не са фрапиращи разликите, както някой съм срещал. На година и 2-3 месеца момичетата супер, че говорят. Дано всички да са така. Наистина би било добре на година и половина вече да използват дословен етап на речта. При момчетата до 3-4 години още може да не проговарят. Такава разлика не е възможна в нормите.
повечето отношения. Okay, нека да кажем малко за нормите. Сподели за нормите. Лили, моля. За да си имат критерии хората. Критериите са много лесно можем да видим критериите и в интернет, навсякъде ги има. По-скоро за нормите трябва да кажем така. Родителите гледат не нормите. Когато една майка се притесни за детето си, тя започва да гледа симптоматиката. Започват да ровят в интернет и да гледат какви са симптомите на аутизма. Така, тя е изплашена, гледа симптомите на аутизма. Разбира се, като всяка жена търси подкрепа в съпруга си, а съпруга, онзи, който, говорихме а той не е неглижиращ. Имайте в предвид, че това не е вярно. Той може би даже повече оплашен и от нея. Много често мъжете са толкова сериозно уплашени от това какво се случва на детето, че даже и не допуска мисълта, че това може да е вярно. И тук идва за това, което ние сме говорили, за партньорството, за доверието между мъжете и жената. Ако аз кажа, моя съпруг до може би 4 годишна възраст, даже ако не и повече, мислеше, че на нашия син нищо му няма. Но никога не ме е спрял да търсим специалисти. Той винаги е бил зад гърба ми. Ние винаги сме били екип. И ако аз съм казала, Мило, тревожно ми е, виждам, че той, да кажем, не говори, това е вече доста късно. Ето това може би за нормите ще кажа. Какво означава не говори на 3 години? Това е вече доста късно. На година и 2 месеца детето трябва да може да играе простички игри, онези бабишки, колкото и да е смешно. Какво беше там? Дай баба огънче. Той трябва да планира и да следва посоката. Трябва колкото и да е смешно да ви покаже къде е светлината на 7-8 месеца. Той трябва вече да обръща погледа си към звук, който него го търсят или той да търси мама, да започне тази лепетна реч, да започваме да маркираме да, а не вода, да, окей, или само бу, или само да, каквото и да е. Титапче. Това беше за чорапче. Какво беше за чорапче? Титапче. И то прекрасно е. Да. Прекрасно е. Това вече всичко трябва да се случи, а не ние да чакаме изведнъж. Той ще проговори изведнъж. Иде ми да удуша оня съсед, дето е казал, че изведнъж ще проговори. Нали? Какво е? Кога изведнъж? Кога ще стане? Изведнъж това също не е норма. Не е норма. В нашия живот нищо не се случва изведнъж. Абсолютно. Речта се гради наистина. Трябва да минеш през определени етапи, които обезпечавайки един по един, да изградиш реч. Исках да добавя нещо във връзка с това, което каза Лили. За имитациите. За имитациите също е много важно да се следи, ако едно дете може да имитира. Имитацията лично за мен е едно от най-важните неща и може да се ползва. Имитацията, физическата имитация. Физическата имитация води, но това след време най-вероятно детето да започне да те имитира. И тук, ако ти вървиш по този път на обезпечаване не само на имитационната зона, а на целият този път като баланс на мозъчни хемисфери, в последствие добре изразена доминантна ръка в по-напреднала възраст, детето да се концентрира, да развие умения за изчакване, редуване, коопериране, както обичаме тази хубава дума с Лили, коопериране, води се, както казвам, да те слуша. Обезпечавайки тези микроетажи на пирамидата, стигаш до върха, на чието там връх се намира речта. А за нормите също искам да кажа, че на мен ми е някакъв логопедичен лимит от професионална гледна точка. Дете на 2 години да е абсолютно безмълвно, невербално. 2 ми е някакъв много висок лимит.
Трябва Това е много. Страшно висок. Това е страшно. Много. А те казват 3-4. За съжаление, също много важно се сетих, исках да добавя, вместо да се работи върху ранната интервенция, върху информираността на обществото, върху това да се все повече хора да алармират от всякакво естество, психолози, логопеди, лекари дори, ние променяме нормите. Да. Аз на времето, когато учих 2017 в университета, завърших, нормата все още беше, мисля, че за година и 4 година и 8, те са от до са нормите, между година и 4 и година и 8 беше 40-60 думи, като тук, нали, 40-60 думи не трябва да бъде буквално разбрано едно бу, пи, ам. Някакво назоваване на тези. Назоваване, обозначаване се важи. А сега променяме нормите. Нормално е дете на 3-4 години да не може да говори. В частност с храненето. Нормативите по наше време, децата на 90-те, когато ние сме били, да кажем, 1-4 клас, нормативите на 50 метра бяха едни. Сега аз имам наблюдения. Защо биха могли да се променят тези нормативи? Защото трудно се покриват. Все по-затлъстялото население в ранна възраст, все по-пълните деца не могат да покрият тези нормативи. И ние вместо да подтикнем децата да покрият нормативите след като направят трансформация, както обичате да казвате вие в вашата среда, ние вдигаме нормативата. От 7,2 става 9,2. А това не е норма. Това се случва навсякъде, за съжаление. Това е просто масово. Хората не могат да покрият тези нормативи. То се вижда и в дори свързани с половите хормони, как се развиват. За мъжа тестостерона е занижен вече норматива за тестостерон, който е, нали, максималния или минималния тестостерон, който трябва да има. Това го виждаме на много нива. Тоест, хората съответно някак си сякаш деградираме, макар че живеем по-качествен живот. Макар че чисто от гледна точка на повишение качеството на живота, ние живеем най-дълго. Комфортен или качествен? Комфортен или качествен. Добре, окей, нека да го наречем комфортен. Да не е комфортен думата. Качествен живот живял дядо ми. Знаеш какъв качествен живот? В 4 сутринта се е събуждал, отивал на работа, той е работил в конезавод с конете, докосвал животните. Представи си какъв качествен живот е това. Това е просто толкова му завиждам. Той докосвал конете цял ден, той е работил с конете. Какъв ни е качествен живот, ние като седим вкъщи почти 24 часа. Кога излизаме? И сме по-бездвижени. Имам чувство, че точно фокуса измества към това да учим, да изграждаме кариера. А както казахте за движението, някакво движение да направим каквото и да е, то първо случва в мозъка, както и с речта, нали. Тоест, като правим нови движения, също ставаме по-умни. Нали, има повече пътища в мозъка, които повече се изграждат. Да. Точно. Това много хора, имам чувство, че изобщо не го знаят. Аз като видях колко крачки правя и се оплаших. Добре, че си свалих крачкомер, за да ме бута. Много е застоял сегашния начин на живот. Страшно много. И това на нас това като че ли, които вече сме изградени личности, няма какво толкова да... Разбира се, има, но не чак толкова, доколкото при подрастващите може да нанесе много повече щети. Ние вече сме някакси завършени индивид. Нанася. Щетите ги нанася ежедневно и ние това го виждаме. Особено сега, имайте на предвид, че сега ще се появяват тези деца, които са децата на COVID-а. Вчера си го мислех точно. Нали? Децата на COVID-а. Да, децата на COVID-а. Децата, които са родени по време на COVID и които са отглеждани вкъщи и първите 2-3 години са им минали вкъщи. Затворени. Което автоматично отваря вратите към екраните, автоматично означава социална изолираност, може би в частност и емоционална. Ние с Лили имахме много голям бум, между другото, на съвместни консултации, точно в диапазона, когато ходихме и по Варна, в София, в Бургас. Диапазона беше точно 2022 и 2024. Тази към края на миналата и тази сякаш малко слегнаха нещата, но точно 2-3 годишните деца, родени около COVID до 4, страшен беше бума. Моят се роди тогава, много. Но слава на Бога в това нещо с движението, вчера тренирахме циганско колело, така че мисля, че е окей там. Това зависи от теб.
Да, зависи абсолютно от нас. А добре, какви са простите ежедневни практики, които препоръчваш и ти, за да може да развием речта, за да можем да предотвратим този дисбаланс в развитието? Аз предлагам да започнем от Лили, защото искам на нея да се падне ролята като психолог да говори за нещата преди речта, аз ще добавя после за речта. Окей, да кажем така. Това, което зависи от родителите. Разходка всеки ден, като разходката трябва да... Ако трябва да давам, точка 1, точка 2, точка 3. Перфектно. Разходка всеки ден, като разходката трябва да е целенасочена. Не ще се съберем с приятелки да изпушим по една цигара и да изпием кафе, а разходката заради детето. Не е заради мен. Разходката след 3 годишна възраст в никакъв случай не трябва да е в количката. Край. До 3 годишна възраст това е даже много. Ужасно много. Но повярвайте ми... Знам, виждам, че има много хора, които държат децата си в количка до и плюс 3 години. Точно така. Говорим на децата си без тази словесна диария. Постоянното говорене. Говорим на децата на нивото на тяхното лице, за да могат те да виждат движението на нашите устни. Говорим на децата бавно. Играем с децата задължително. Аз го наричам ефективно време. Можеш да не обръщаш внимание на детето си цял ден, но когато решиш да му обърнеш внимание, нека това да са 20 минути, но ефективно взаимодействие, игра, не в режим на матури и изпит, какъв този цвят, я кажи как прави патето, а не искаш ли? Ще съм пате, ще прави ти ще си жаба. Как правят жабите? Ти си жаба, ще съм Това е играта. Намери това детското в себе си и играй с детето. Направи средата да е интересна, като имам предвид не е интересна с 5 кашона играчки, а научи детето да играе с играчките, защото родителите си мислят, че ако на годинка и половина му дадеш количка, той вече знае какво да прави с тази количка. Не, той не знае. Ако му дадеш 5, той просто ще ги разхвърли. Научете се да пазите играчките в шкафовете и да вадите играчките толкова колкото са необходими за даден момент, а не пълни кошове с играчки по средата на стаята изсипани и всички стъпваме по играчките и прискачаме. Това не е ефективно за детето. Комуникацията и накарайте детето той да иска да общува с вас. На него да му е хубаво да се обръща към вас. На него да му е интересно да говори с вас. А това означава по-малко екрани. Аз бих казала 0 екрани. Но ако кажа 0 екрани, всичко, което съм казала до тук, ще бъде отхвърлено. Затова не повече от 15 минути екран на един прием. 15 минути, изключи го. Дай му време, играйте, забавлявайте се, остави го да скучае. Ето, не е страшно. Нищо няма да се случи, ако детето скучае. От скуката идва креативността. Точно така. Така че аз отново го казах хаотично. Въпреки, че исках да е подредено точка 1, точка 2, точка 3. Най-важното, най-важното е да играем с децата. Тоест играта е най-ефективният метод, чрез който да ги научим и всъщност най-приятна и най-лесния. И най-приемливия за тях. Най-нормално. На тяхния език, така да кажем. Точно от така. 0 до 7 все още. Това е водещата дейност. А от логопедична гледна точка в подкрепа, абсолютно съгласен с всичко, което каза Лили, бих добавил, че аз сега ще се опитам точка по точка. Окей, да започнем от някъде. Много е важно, когато комуникираме с едно дете, то да ни вижда, а не да му
обръщаме гръб или да вършим някаква друга дейност, докато му задаваме команда или нещо искаме да свърши. Децата, най-вече бебетата, последствие децата, когато пораснат, продължават да се учат, докато виждат как мърдат устните ни. Аз няма да забравя как моя баща ми казваше сега, като идеш в първи клас, госпожата, искам да я гледаш в устата. И аз действително, като я гледах в устата, много добър съвет ми е дал баща ми. Нищо друго не ми беше нужно. Гледаш човек в устата, как мърда устните си, на едно бебе му е напълно достатъчно да му направиш, за да може то да разбере, че може би и да възпроизведе мама, най-малко да те изимитира. А защо не и възпроизведе мама? Фразеологично в подкрепа на Лили отново трябва да се говори с децата. Те, между другото, за това учат и много лесно английския. Английския е фразеологичен език. Той е sit down, come here. Там са две думи. А ние казваме, айде сега, стани и си обуй обувките, после ще отидем у баба, където дъра-бъра, нищо не чу детето. Чу, обуй баба и надали още нещо. Затова говорете разбираемо с децата. Много голяма грешка. Нареждам като следваща точка. Да се говори много с децата с мисълта, че това ще многото реч означава много им помагам. Многото реч ги обърква. Имахме един случай, казваше, бавачката ни каза много да говорим с него, то хептен млъкна. Нали, трябва да вземе думата в крайна сметка и детето по някое време, но не, говорете сериозно, фразеологично и разбираемо за детето. Обуваме се, качвай се в колата, отиваме у баба. Ако искаме... Придружено и с жестове би било страхотно. Страхотно работещо. Ето това е нещо, което може да има интересно на родителите. Ако искате едно дете да свърши, как сега да свърши няколко дейности, пък да ги съберем в едно изречение. Ако трябва пак да предположим, че влизаме вкъщи, използвайте ключови станции. Отваряте вратата и му казваш: обувките, ръцете на масата. А не, хайде, мамо, сега влез първо да измием ръчичките, след което ще няма да стане. Обувките... Тук железно в това отношение. Обувките, ръцете... Ама така се прави при по-малките. Сега при по-голями, разбира се. Да, това е нещо, което забелязах, между другото, при развитието на моето дете. Много е хубаво да му говоря като на голям човек. Не на бебешки. Не на бебешки, да. Аз му говоря, нали, уважавам твоето мнение, харесва ми това, което правиш, но има и предвид, че много често му давам, не му казвам какво да прави, а му казвам последствията от дадено нещо. Буквално, окей, разбирам, че това ти е готино, но да знаеш, че като паднеш, ще те боли главата. Ти решаваш. Буквално е така му казвам. Падаш, боли те главата. Ти решаваш. И много често ме разбира. Между другото, вкъщи аз това съм много доволен, че изключително много ме слуша, как да кажа, нещата, които се налага аз да му кажа, не ги повтарям. Не е така като за жена ми, но предполагам, че заради по-дългото време, в което тя прекарва с него. Ти си много емблематичен, ти си харизматичен. Това не ти правя комплимент, не. Ти запълваш пространството със себе си. Разбираш ли? До някъде тук сме много близки, защото аз когато също говоря вкъщи и не само вкъщи, Александър ще потвърди, че в моя кабинет родителите много често се изненадват как така аз мога да накарам детето да направи нещо, той това играчки никога не е събирал. От първа среща от първия път. Да, от първа среща от първия. Това е много е важно ние да сме емоционални с децата, да сме на тяхна вълна, да бъдем разбрани. Ти не заплашваш. Виж как ти каза хубаво. Ти можеш да го направиш, това е твое решение, но аз съм родител и искам да те предпази и да ти покажа. Относно говоренето на не на бебешки, умалителните форми, особено за деца, които поне мъничко изоставят в говора, са абсолютно и категорично забранени. Кученце, патенце, пиленце, всичко е на це. И нищо не е разбираемо. Затова всичко е куче, кон, пате
И ако ще поправяме децата, много често ще използвам вашия ефир да го кажа, ако ще поправяме речта на децата и да кажем, той казва, как твой син казваше на чорапи? Титапче. Това му беше една от първите така по... Супер. Да. Той казва титапче, а ти искаш той да се научи да казва правилно чорапче, нали? Тогава казваш чорап. Чорап. Да. Нали? И това е. Не казваш, не, това не е правилно. Я повтори, я сега тате ще ти кажа, а ти повтори чорап. Много деца това няма да ги оплаши, но огромно количество деца ще млъкнат. Yeah. Бих подкрепил Лили за това, че речта, като добавя, че речта се поправя много по-лесно през слуха, отколкото през устата. Така да го кажем. 100 пъти повторена една дума. Тя няма да бъде поправена, но твоята роля като родител е просто да я кажеш правилно чорап. 100 пъти ти кажи. Чорап. И това е примера с Марио. Той караше фок за сока до скоро. Той е на 8 години. Той до 6,5 караше фок. И аз не преставах да повтарям датата е сок. И вече няма проблем. Вече сока е сок. И милион пъти да я кажеш за един ден няма да... Okay. Ако искаш да се отървеш от излишните килограми в областта на корема, бедрата и паласките и да го направиш веднъж за винаги, то можеш да кандидатстваш за нашата менторска програма чрез сайта ни под това видео. Разгледай стотиците трансформации там и направи първата си стъпка към създаването на хранителна култура и устойчиви навици, които можеш да поддържаш до края на живота си. Да преминем малко към темата с храненето и как то влияе на когнитивните способности и развитието на нашето дете. Пак аз ли да почвам? Окей. Ой, храненето влияе на всичко. Знам, че ти е любима тема, Лили, и болна същевременно. Виж как аз с издишане чак давай ти. Го казвам. Даже не знам откъде да почна, за да убедя и хората, и вашите зрители, и родителите си, които идват при мен, че храненето е гориво преди всичко за нашия мозък. Термин, който казвам, че храненето не е емоция, не е наслада, то е гориво за нашето тяло. Точка. Точно така. И от това какво гориво ще си заредиш в колата, зависи как ще кара тази кола. Абсолютно. Ще използвам един пример. Аз пускам във Фейсбук една снимка на моя син как яде елда. И една приятелка ми се обажда и казва: кажи бе човек, как го накара това дете да яде елда, аз моята колко и да я уча, тя не ще да яде елда. И аз казах: разкажи ми как ти предложи. И тя казва: нали сядаме да ядем, аз си служих елда, тя не я иска. Викам: а ти какво ядеш? Не помня какво ядохме там, пържоли. Значи тя ще яде пържоли, а иска детето и да яде елда. Моето дете яде елда, защото аз обожавам елда. Защото ядеш елда. Защото вкъщи, откакто той се е родил, е миришало на елда. Аз съм яла, той е тичал или още пълзял, минал покрай мен и му е било интересно и аз съм му дала. И това, което свързвам с храненето, това са две неща, които задължително родителите трябва да знаят. Може би 3. Сега ще видим доколко ще ги докарам. Едното е личния пример. Задължително. Ако искаш детето ти да яде спанак, трябва ти да ядеш спанак. Каквото искаш да яде, детето ти, първо ти трябва да се научиш да го ядеш. Второто нещо е това, което пречи за нормалното хранене, е страха той да не остане гладен. При пълен хладилник говорим. Значи, аз всеки път казвам, няма дете, което да се самоубие с глад. Защо толкова много, ужасно много родителите ги страх детето ще го нахраня с каквото и да е, в каквато и да е ситуация, по какъвто и да е начин, ако ще тичам след него, но ще го нахраня.
това е много страшно детето да седи гладен. Моя син някога, малкият ми син, някога каза на неговия съученик, аз седях долу, те бяха горе и аз ги викам, момчета, елате да ядете, готово и яденето им. И неговия съученик го пита, те бяха може би 3-ти клас, а какво има? И мен този въпрос ми стана странен, но окей, аз отговорих. Казвам, картофено пюре и пържена риба. И той казва, аз риба не ям. И моят син се обръща и казва, в нашата къща всеки е свободен да спи гладен. Разбираш ли ме? И това е този страх, ако го няма, с храненето всичко ще е окей. И още един страх. Детето да не се задави. Значи... Това е нещо, което съм имал. И може би още имам от време на време. А откъде ти е дошъл? 2 пъти ми се задавя... И ще се оправи. Да, оправихме се. Ще се оправи. Хора, погледнете статистика за последните 10 години. Колко деца са умряли от задавене. Моля ви се, наистина я погледнете тази статистика. Да се дави детето е физиологичен момент. Не е нещо страшно. Всичко тук е направено така. Както и да му се погади в частност. Точно така. Да му се ще погади. Се изкашля, ще се оправи. Ако вие не се стряскате, ако вие не се стягате, ако не започвате да тупете и да обръщате обратно надолу с главата, той ще се оправи. Ще се оправи. Пасирано ядат. Проблем. Пасирано ядат до почти 5 години. И може да дъвчат после. Не могат да дъвчат. Той после сега ще разкаже какво се случва тук. Мале. Нали? Как после ще говориш. Пасирано ядат до 5 години. Хранят с каквото и да е, стига да яде. И още нещо. Много рядко продължаваме да предлагаме храна, която той вече веднъж, 2 или 3 пъти ни е отказал. Никога не спирам да предлагам. Моята задача аз да му предложа. Аз не насилвам, не карам. Всеки е свободен да спи гладен. Но аз предлагам. Днеска той в такова настроение, такова му е сензорно усещане и на миризма, и на усещане в устата, че той това не го иска. Утре той ще бъде в друго усещане. Утре той може да ви яде спанака. Ако не е утре, след 1 година. Но ние самите родители правим така, че ограничаваме децата. Понеже той спанак не яде, готово, това дете не яде спанак и никой никога повече няма да му предложи спанак. Той яде макарони и започваме да ги храним. Макарони, принцеси и какво още там. 4 неща на кръст, не увеличаваме предлагането и всеки път това се стеснява менюто, това, което яде детето. Мисля, че говорих достатъчно. Аз ще се включа и ще добавя в абсолютно съгласие, че имам един много пресен случай, всъщност ще започна с него. Много често храненето може да бъде и причина за заекване. В смисъл, всеки един от нас, когато говорим за определени видове заекване, го носи заложено в себе си. Въпросът е дали ще бъде отключена тази врата отново, доколко ти е устойчива нервната система. Да кажем, че някои индивиди са предразположени към заекване. В петък имах такава консултация, прясна петъкът, който мина. Когато попитах да ми споделят, аз обикновено им рисувам един телефон, един бомбон и едно шише. И казвам на мама, тук как сме? И тя с очите казва, много сме добре, т.е. много сме зле фактически, задълбали. На бомбона означава бяла захар, казва и тук сме нон-стоп. И на енергийни напитки на 5 години и 3. Как с телефон? Енергийна напитка, енергийна. Изключвам колата. Колата е кофеин, тя не е енергийна напитка. Говорим за Red Bull, Hell. Вие на 5 години Red Bull. Как няма да бе, това е от петък. Ти не си сериозен. Абсолютно сериозен съм. Абсолютно сериозен съм. И не ми е първи случай и в това съм абсолютно сериозен.
такъв. И защо се дава тази енергия? Чакай, Ами защото детето иска. Да. Много време, че На момчетата Защото не му стане ще нещо. остане. Защото е момченце. И се дава кофеин кола, имам предвид кола, кафе не. Кола, кофеин. Газирано, да. Въобще Бяла захар, като почнеш всякакви шоколади. Ма той друго не яде, казва Той друго майката. Аз не яде. да го направя, Да, той друго не яде. Ма то в най-честия случай са видяли примерно от другите деца да сладолет, шоколад И те това искат. дете, колкото и да не е предразположено и да са нямали в рода заекващ човек, примерно, ако трябва да се хванем за това нещо, как няма? Ти отваряш вратата на това нещо. Нали, попускаш му хоризонт. Един лайфхак може да дадем на нашите зрители. Всичко, което шуми, до 5 години да не го дават на децата. Влезеш и в магазина и шуми ли, не го давай на детето си. И натурални сокчета. Там е... И натурални там е сокчета. също, да, много голямо Не количество. прекалявайте, момчета, не прекалявайте. Ще останете и без зрители, и без тези, които ще ви слушат. Честна дума ви казвам. Така е. Идеята на този подкаст е да помогне на тия, които искат. И тези, които... Те вече ще са го сменили другите, според Да, мен. Няма да са ни изтърпяли до тук. Ама в крайна сметка няма да са ни изтърпяли, ама в крайна сметка, когато на 5-6 години види, че детето му не говори, види, че детето му още не създава контакти, види, че детето му трябва да влиза в първи клас, то не може да разпознава букви и цифри, защото ние броиме в колата до 100, примерно, на 4 години в момента. Не го казвам, че е нещо специално, просто е нормално. Имаме такава игра. Играеме си играта, в която... И извличате нещо от нея, най-вероятно. Естествено, да. Дай сега на английски да давам пример, светофара на обратно да преброите, което да е обратно точно, броене. Нали? Обратно броене, за да през 2, нещо в по-нататък говорим, не сега. Да се извлече. Играта, в която казваме една дума с една буквичка и последната буквичка трябва да се каже следващата дума. Игра, да, чудесна игра, която той сам иска да играе на 4 години в колата, докато пътуваме, нали? И когато ми кажеш това с Red Bull и кола и да, факт, абсолютен, не се шегувам. Абсолютно сериозен. Аз се чудя кои са хората, които на 7-8 годишна възраст, 10 и плюс. Знаеш ли кое е най-интересното при тези хора? Бяха от високопланински хора, които живеят по планините, там има животни, там дори има слаб обхват на интернета, разбираш ли? Там има поляни, там има езера. Хора, които имат средата да развият едно страхотно дете, изолирано от нашите градски проблеми, които ние имаме на едно, може би, капсулуване и там го няма това нещо. В тяхния край. Няма да назовавам имена, нито на края, нито на детето, нито на роднините. Но ето пак се подхлъзнали, понеже е момченце, както казваме с Лили, и хоп, всичко, което пожелая да консумира от тук, после идва тук. Рефлектира тук. Да, а за това, което одеве Лили каза, че ще изкоментираме, твърдата храна е от изключителна важност за развитието на артикулационния апарат при Хикс индивида. Няма как без твърда храна ти да развиеш цялостната тази мускулатура. Съответно има пък някои ядат само твърди храни. Но това вече е сензорна дисфункция, да, Саш. Това вече е сензорна дисфункция, но ако предположим, че има деца в... Всеки от нас може би познава дете, което обича да яде най-вече пици, принцеси, за супа не е чувало, така да го кажем, и въпреки това говори и така нататък. Не му е проблем да вкуси супата, не я иска. Също това вследствие на приема на супа, то е съвсем друга консистенцията. Лепат ти се някакви неща, започваш прехвърляне с езика. Това също е артикулационна гимнастика, която ние по изкуствен път правим с децата в кабинетите ни. Храната за мен е най-голямото лекарство в това отношение. Твърдата, всякакъв вид храна носи своят добри последствия. И най-голямата отрова. И най-голямата отрова може да бъде. А как родителите всъщност да се справят с този проблем, като децата им виждат съученици или на площадката на 4-5 години, как другите деца ядат вредна храна, и то това случва доста често. А както казахме, те трябва да се движат, така че е хубаво да са на тази площадка, но тогава срещат този проблем. Детето им иска сладолед, защото всички други ядат сладолед. Какво бихте посъветвали? Аз като майка. Като майка мога да кажа, че аз винаги съм носила алтернатива. И това е едно от нещата, което помага. И нека да призовем обществото да сме коректни, майките една към друга, и да питаме другата майка дали мога да черпя детето й.
без да отварям плика и веднага да нося на другото дете, защото видите ли, нали, ние сме на една площадка. Първо, децата могат да бъдат алергични към някои неща. Затова така, нека да вдигнем общата култура на родителстването и да питаме разрешение. А как лично всеки да се справи? Това е неговата задача номер 1. Да намери подход към детето си. В момента моя син е на 14 години и аз вече сега казвам, когато той ме пита: мамо, може ли малко кола? Нали? И аз казвам: тялото си е твое, ти решаваш. И той винаги се отдръпва. Правилно, да. Това е просто да му дадеш избор и да му дадеш какво ще се случи последствието. Нали? Като си му разказал. Но никога не ме е било... Тук вече като майка ще говоря, нали? Никога не ме е било срам да откажа. Там случайно майките да ни си помислят, че аз не съм колективен човек. Не съм колективен човек. Не ме интересува кой какво ще мисли за мен. Носила съм си ябълки, сладки неща. Вие като хора, които тренирате, със сигурност знаете, че когато едно дете не консумира захар, по принцип, ти не му даваш сладки неща, ябълката му е вкусна и сладка. Абсолютно. Точно вкусовите рецептори в устата. По друг начин. Натурално. Крушата му беше, аз няма да забравя как той за първи път опита круша, тя понеже е сладка и такава и всичко му тече и той с такова удоволствие, още имам клипче, с какво удоволствие яде тази круша, но той е дете, което никога не е опитало захар, по никакъв начин. Да, няма критерия, с който да има това желание към захарта. Точно така. И това, което няма да спрем да казваме. Личният пример. Аз мога да обединя двете ни сфери, така да кажем, че вярвам, че всички вярваме в това и Боре, ти съм виждал дори, че го правиш като видеа. Всяка рецепта нездравословна може да бъде приготвена по здравословен начин. Аз мога да дам отново през личния пример, ще го направя, колкото и да се старая да давам повече през професионалния. Личния понякога е много по-способен да бъде чут. Ами едни картофи от Макдоналдс може да ги направиш на Air Fryer с бланшираните, които са без 0 олио, без грам мазнина в тях, просто ги хвърляш и след 10 минути на 200 градуса имаш картофи от Макдоналдс. Защо трябва да... и без пържени картофи оцеляват децата. Без пържени картофи оцелява света и децата, да. На манджичка могат да се хапват. Аз като каза пица, аз мога да накарам да ядем пица някакси. Моето дете също не е ял дюнери такива. Пица отскоро в училище започна големия, но такива дюнери не ги харесва. Кола, само вода пият. Огромна победа, където това е тая естествена чувство за ситост. Виж, но пък ние имаме други тревоги, за които хората казват: той пък притеснил се, че му се върти детето или там нещо. Примерно или нещо там. Аз имам една теория, между другото, не знам дали това е така, но имам чувството, че въртенето е първото отключване към някаква зависимост, към това. Знаете, като се въртите, че ви се вие свят. Да. И това буквално е като лек тип наркотик. Да. И това си мисля, че е първата пристрастеност, която ние като малки си създаваме към първата зависимост. Към първата зависимост. Аз си спомням, защото аз съм се чул, що съм се въртял като малък. И си спомням, че като ми се завие свят, такъв се да и гледам и ми е интересно. Защото сензорни, по принцип има такова понятие като сензорна интеграция. И когато тялото ти, това е така между нас, когато тялото ти все още не е готово, не е интегрирано достатъчно сензорно, играе с него, на него най-вероятно му харесват люлките, обръщането надолу с главата. Нали, такива всякакви подмятаници, ходене по тясна тунели. Където вестибуларния апарат всяко упражнение, което е свързано с вестибуларния апарат, това е неговата самостимулация. И ти абсолютно точно го усети, че е нещо като първи наркотик.
За да може да го преодолее и това да не му тежи в бъдещето, защото понякога може да прерасне в някои фобии. Можеш да правиш, докато той се върти, например слагаш му червена топка, зелена топка и синя топка. И той се върти и ти казваш зелено и той трябва да спре и удари зелената. То продължава да се върти. Да, под формата на игра. Или, например, той се върти и държи в ръцете там куче, пиле, карти някакви. Ти му казваш куче и той те замяра там с картата. За да откъснеш. В смисъл, тази стимулация да е регулируема. А знаеш ли в практиката ни колко си личат децата, които са консумиращи бяла захар? Не говорим само за визуално. Те обикновено в ранна детска възраст не чак толкова им се лепи, така да го кажем. Малко по-напред във времето е това. Но ако го оставим изобщо настрани като тема за коментиране, чисто и отново, ако заговорим за търпение и концентрация, много по-изчерпаеми като ресурс са при тези, които са доста по-консумиращи. Децата, които се хранят здравословно, поне в моята вътрешна статистика, ако тя е критерий и за мен, си правя сметка, децата, които се хранят добре и родителите, да кажем, са фитнес запарени или двама спортуващи, единия тенис, другия нещо друго. Личният пример отново, ако включим, преминал през детето, много по-лесно се работи с едно дете и много по-лесно се постигат резултати. Много хубаво превключи към следващата ни тема, именно ролята на родителския пример, за което исках да поговорим и колко важни са всъщност навиците, които един родител е изградил за самия себе си. За мен това е основополагащо. Защото... За да помогнеш на детето си, за мен трябва специално в това отношение първо да си помогнал на себе си. Това не важи за навсякъде. Но специално за храненето първо трябва да помогнеш на себе си, за да помогнеш на детето си. Лили одеве даде примера за намасата. Много е важно какво има пред теб, за да има същата чиния, за да има същото и в чинията на детето. И това много лесно се живее по този начин. Просто хората, които не смятат, че лесно се живее по този начин, вероятно не са го опитали. Да. Действително, ако ти се храниш с нещо, напълно способно е след време, или веднага, или след време, да детето ти да се приспособи към твоя начин на хранене. Има една хубава фраза, която трябва да следваме. Не възпитавайте децата си, възпитавайте себе си. Пак ще загубим някой друг. И много е важно да бъдем, много е важно да бъдем, може би, единни. В смисъл, не може мама, да вземем мамата, ще бъде нашия добър герой в тази приказка, която ще разкажем, да се опитва да прави нещо хубаво в името на детето, чрез себе си за него, а пък бащата отстрани да казва, карай да е весело и да мъти водата. Моля ви, родители, бъдете единни във всяко едно отношение за детето. А понякога ми се иска да кажа, че може би в някои отношения е добре да сгрешите, но да запазите единството, защото е важно единството. Грешките по-рядко да кажем ги допускаме. По-добре да сгрешите, но да останете единни, отколкото да... Това го имаме ние в семейството. По някой път ми се струва, че в даден момент, да кажем, жена ми прекалява в нещо, обаче се застъпвам за нея, казвам каквото е казала майка ти и след това вече извън коментирам. Ние имаме парола. Да. Сега ще я кажа. И парола. Да, със съпругата имаме парола, тя от Лили ни подадена. Много преди години даде акъл. Хубав и още работиш. Като пратиш детето ти при майка му и кажи, че аз питам дали може да ядем сладолед и той като каже, мамо, пък тати пита дали може да ядем сладолед, това означава ти си казал не. И тя казва, не сега. И обратното. Тате, пък мама пита дали може вънка. И то 11 часа примерно. Не, тате, не може. И това е, пращаме си по едно не чрез детето. Кажи не. Ясно. Какво ще кажете, ако сега вашите зрители седат и си викат, ама какво да правя с бабите?
Това е добър въпрос. Аз между другото следващия ми въпрос е именно такъв, как да балансира родителя между това да бъде дисциплиниран, строг, същевременно освободен, така да прави това родителство да бъде под формата на игра и леко. Защото истината е, че колкото и нали, така сега малко да звучеше така обвинително към нашите родители, които ни гледат, всъщност живеем в такъв живот. Ние в момента те ни гледат от техните екрани. Трябва да прекарат 2 часа с нас на екрана. Да. За да ни разберат. Ние им казваме, махнете екраните. Ето нашето е първа помощ, има разлика. Съгласен съм, но живота се живе. Факт е, че детето вижда как неговите връстници са на екрана. Аз си спомням, ще ви разкажа от моя живот. Аз съм 86-ти набор, но когато вече бях 6-7 клас, в училището имаше телефони. Не смартфони, но телефони. Аз бях последното дете, което получи телефон в 9-ти клас. И това ме дразнеше, много ме дразнеше, а сегашните родители им дават айфони първи клас, даже и по-рано. Тогава и го заслужаваш това нещо. Примерно чакаш да стане рожден ден, за да ти купят, айде да махнем телефона, колело. А сега искаш ли да ти купа днеска едно колело? Не са заслужени някои подаръци. Съгласен съм. Но виж какъв човек порасна от теб. Може би и защото не са ти дали телефон. Факт. Аз много харесвам една реплика на Теодоси Теодосиев, предполагам знаете кой е той, макар че не харесвате думата травма, но има минимално количество травми, което трябва да създаде му един човек, за да може той да израсне човек. Аз харесвам думата травма. Човек се развива, когато се бори с нещо. Именно. И тогава изгражда. Така че аз затова съм далеч, може би преди съм обвинявал родителите ми, че съм бил 120 кг. Днес не ги обвинявам. Днес ги разбирам, че... Относно това как да лавираме между дядовците и бабите, нали, понеже бабите дават бомбони и така нататък. Ако си кажем отново фразата всичко зависи от личния пример, всичко ще стане окей. Ще дам примера отново с големия ми син, който е на 20 години. Той като отиде у баба си, баба му го облича, баба му го обува, баба му готви, той лежи така на дивана и само баба му го пита: какво да ти сготвя? И той нарежда, нали, така той не може да си отреже хляб, там нищо не може да направи сам. В момента, в който той се прибере вкъщи и пристъпи прага вкъщи, той слага другата роля, превключва и си реже саламче сам и не яде, и за шоколад ще ме попита дали може, и понеже той е на диета и не разбира в кое има глутен, в кое няма глутен, той мен ме пита всичко, дали това може или не може. Личният пример и всичко ще е окей. Във връзка с Лили, ако позволи да разкажа нещо за емката, една от първите ни срещи преди 4-5 години, може ли да спомена? Разбира се. Тогава някой, но не помня кой, няма да си ти със сигурност, се беше изпуснал да му купи нещо, което аз понеже знам колко стрикна си ти в това отношение, специално за него и за цялото ти семейство, но специално за него, за храненето, колко стрикна си и как аз много пъти съм ти се обаждал: Лили, той е с мен, може ли да му... Само вода. Защото не съм там да видя. Не ми чети, само вода му вземи. Някой тогава, преди 4-5 години, когато започнахме работа с него, се беше изпуснал да му даде нещо. Ами това дете... Нали ти го видя? Аз не го познах такъв. Той тогава и леко агресивен, свръхемоционален. Друго дете беше. Не е концентриран. Друго дете. Не можеш да... Само от един път. Не може да се говори. Само от един път. А той иначе е прекрасен, слънчев, контактен, комуникабелен. С него можеш всичко да направиш. Един бомбон в училище, това беше бомбон в училище, лелята, която не знаеше, че той е на диета, нова леля. Един бомбон в училище отрови целия живот и на Сашо и цяла вечер. 3 дни беше чудо. И докато не го изчистим. 3 дни го държи глутен, ако не дай Боже попадне глутен в тялото. Много интересно. Как не обръщаме внимание на такива дребни моменти, защото вие сте специалисти. Вие го виждате. А един родител, който минава през забързаното ежедневие, през това да бъде и родител, през това да бъде и съпруг, през това да бъде и
човек, който развивах своята кариера в каквато идея направление, му е много трудно да ги видим тия неща. Нека да им дадем малко практични съвети на хората, които ни гледат, които могат веднага да оползотворят. И един от първите практични съвети е и двамата като специалисти. Какви да бъдат първите сигнали, които да видим и да си решим, че нашето дете има нужда от помощ, която да го доведе при вас двамата, да кажем, за да може да му помогнете. Забавената реч, ако трябва да отбележим, да, но аз мисля, че едно изоставане може много по-рано да бъде разпознато. Разбира се. Ако детето не иска да играе с вас. Okay. Ако не имитира. Ако детето не иска да играе с вас. Ако не имитира. Ако не можете да го спрете на едно място, да го заинтересовате с каквото и да е. Ако да кажем вече по-натам вие хвърляте топка, той не я връща. Топката, между другото, е хубава играчка, с която да провериш комуникацията на детето. А топката е като реч, нали? Аз хвърлям, после ти хвърляш. Най-вече играта. Следете не за речта, а за играта на детето. Речта малко по-после. И вече ако трябва да лезем в по-дълбоки случаи, ако се очертава вследствие на това, което ще кажа, те да хипотетично да предположим, че са такива, вече липсата на зрителен контакт в една пак малко напреднала от бебешката възраст и обръщането по име пак в последствие. Първоначално, да кажем, обръщането на повик, на звук, който е издаден, детето да не сигнализира. Спомням си, когато Боян беше още на година и 2-3 месеца и ти бях изпратил един клип, просто за да правя една проверка. Беше тогава, абсолютно. И това е също хубаво. Да. Снимайте детето, снимайте всяка ситуация, която ви притеснява. Сега всичко има онлайн. Пускаш на специалиста 5 клипчета, кажете ми ваше мнение, има ли нужда аз да го доведа? Да, критичен трябва да си към специалистите, но вече толкова време, това не е както моя син, когато порастваше преди 20 години, още никой специалист не можеше така ясно и точно да постави диагноза. Сега вече всички сме поне в спектъра, поне ще ти кажат със сигурност детето дали се развива в норма или извън нормата. Което е повече от достатъчно като едно начало. Окей. Някакви курсове, нещо, което родителите могат да вземат като материали, откъдето да се запознаят с норми, с игри. Ние постоянно правим такива обучения с Лили. Супер. И логопедични, и психологически, и съвместни, бих казал. Първо, че ще сложим вашите линкове под това видео, за да могат хората да се свържат. Второ, кажете ни сайт, къде в Фейсбук или къде най-често може човек да ви и Фейсбук, и сайт имаме. Навсякъде сме с едни и същи имена общо взето. Май твоя сайт беше Кондева.bg. Кондева.bg, моят е mylogoped.bg, Александър Кърджев съм почти навсякъде. Независимо дали на латиницата, смисъл, също там беше друго. На латиница или кирилица, но все. Имаме много обучения, които могат да се ползват и включително как да помогнем на детето да проговори, в какви игри да играем с детето. Имаме и клипчета в TikTok и Александър и аз, които така с кратки послания към родителите, лесно за смилане, лесно за приемане. Така че стига да искаш сега в момента начини за обучение. Само да имаш желание и време. Колко често, това ми е финалния въпрос, преди вашите послания, колко често се сблъсквате с родители, които нямат желание, не, за времето няма да казвам, желание. Тоест имаме проблем, но родителя го отрича и тотално го не гледа. По-скоро родителя вижда проблема, осъзнава го и си че на момента осъзнава, че няма как да се справи с него и го замаскира, да кажем, почва си скролва в някъде или пък пуши цигарка и дава съответно. Аз по-скоро мисля, че даже си слага една маска, в която казва, че няма проблем. Няма проблем, да. И аз така мисля, да. Буквално. Поне веднъж седмично, според мен, ли се сблъскаме? Като процент да ми кажат, хората, които... Колко хора са отричащи проблема си? Са отричащи проблема си, точно така. Мъжете са малко повече. Мъжете са доста повече. Обикновено това е мъжката фигура и особено ако е детето момче. Знаеш ли какво означава това, Боре?
Мечтата ми няма. Детето на мечтите ми го няма. Mm-hmm. Детето на мечтите ми го няма. Това означава и те отричат, замазват ти, както каза, но това определено е мъжката фигура и аз поне веднъж седмично срещам такива хора като процент. А по-често срещаме родители, не които тези са ми по-трудни. И аз такива не работя. Разбират, осъзнават, искат да се промени, но искат ти да го свършиш. Много от родителите... Аз също нямам такива... Да, много от родителите си мислят, аз ще го доведа, ще го оставя в кабинета, ще платя и до тук. И ново детенце. Аз дори съвсем отговорно, гледам те в очите и не те лъжа, съм имал предложение от един доста не го познавам, нито е публична личност, но изглеждаше като влиятелен човек, който ясно ми заяви, мога да ви оставям детето от сутрин до вечер, аз работя, мога да платя за това нещо, мога цял след обяд да ви го оставям, не искам нямам възможност да работя с него, което аз естествено отказах, защото то няма да има този ефект. Да. Все пак детето спи вкъщи, а не у нас. По-голям процент от времето е наистина заложено родителя и нашата роля като специалисти е през родителя ние да помогнем на детето. Финални послания към... Първо на Лили. Ще дам отново възможност. Трудно е. Винаги финалните думи са трудни. Аз искам да кажа, че любов, аз обичам детето си, е много отговорна фраза от една страна. От друга страна тя е много лека. Тя е естествена, вродена ни е и тя съдържа само единствено нещо. Бъдете автентични. Бъдете родители. И това е. Истинската роля на родителя. И това е. Да. Не учител, не отговорник, не ментор. Бъдете родител. Добре. Ако искам да бъде и така отново за двете аудитории съчетано, ако здравия дух изгражда здраво тяло, то и здравото тяло изгражда здрава вътрешност. Не трябва да забравяме, че нашият мозък и стомах са две отделно съществуващи планети, които са взаимосвързани. Така че щадете и двете, защото през стомаха ние нараняваме мозъка, а той после го връща на стомаха и става затворен порочен кръг. С позитивна мисъл искам да завършим и тя е: животът може да не е перфектен, но като логопед мога да кажа, че речта може да бъде перфектна. Така че работете върху това. И си вършете задачите. Много благодаря и на двама ви за това гостуване. Мили хора, вие, които останахте до края на този подкаст, разбира се, за да ни подкрепите, ще ви помоля да се абонирате, лайкнете видеото, цъкнете камбанката, абонирайте се и по този начин хем подкрепяте нашия канал, за да се развива, хем и вие си гарантирате възможността всяка седмица да получавате качествени видеа на подобен или друг тип информация, свързана с нашето цялостно развитие като хора. Благодаря ви, желая ви страхотен ден. Чао, чао!